телефоните ми извоня. Майка се вика. Добре, няма да го напомня. Ама за какво не изгони, а? Снимката на Лего. Како звере бах майка. А? Како звере бах майка. Направо се разрева. Не. Бах майка. Аз си мислех, че аз съм Имаш мъж. един Миленски. Едно кашонче бира, брато. Само алуминий и кола. Само пие, мачка и хвърля. А викам, дай се събереш ти кутия, човек. Бързи, чакай малко, ще се събера. Към 12 часа викам. Вижте го какъв е дебел, гледайте. Пие бира. Виж му колена само, гледай. Виждаш ли му колена? Махай да това е. Аз да не съм от битивито, че да снимам. Какво свети това червено? Кое е червено? Там отпред свети червено. Верно свети червено. Съм форма звезда, човек. Това мисли, ама то червена ти е панелката, затова ти се струва, че свети червено. Форма звезда, ама снимай. Било червено. Иди снимай тази петоните. Айде бега от тук, ще снимам. Авторските ми права запазени. Да гледаш вътре, има въздух само, брато. Къде е кутията, бе? Гледайте му, кароцар на три. Това бира, песко въртова. Премиум. Не се казва лагер, бе, глупак. Лиджер. Лиджер. Лидер, да, бе. Такова като лидер. Да, бе, да. Лагер го чете. Е, това е. Нашия на палатка ще ходи. Аз защото се учета на такова... Да, бе, да. На материте си учета, бе. Сега ще ви покажем колежката. Чакайте. Ето, това е моя тата. Гледайте се. Тони! Гледай, гледай. Вижте, гледайте, гледайте. Какво правиш? Гледайте, вижте. Чакайте! Дай газ на лампата, трябва да загрея малко. Чакайте да видите колежката. Айде, къде си колежка? Ти ми не станеш после клиповете, няма да ти... Няма да такова. Вижте, гнусната лампа не ще да загрее. Да видим, Аде загрее, да загрее малко. Бах махам кат, циганска танцува. Анде да скри сега на колежка. Колежката. Да, видят тук колегите. Така бегай. Да, видят, тата загрева круската. Та малко кат мене. Да, добре. Да, махнаха те сега ма бука. Да. Айде бегай, Да, на батка, тук децата трябва да храна с нещо. Айде. Да, видно, вижте. Изчезвай. Вижте, гледайте го, какъв голем балон. Какво снимаш и балон? Гледайте голема балон на количката. Това балона на количката. Вижте го, гледайте. Айде, маница. Гледайте. Те колежката намира. Тук се мириса на манджа. Тук ме рисна манджа, количката е гладна. Да, нещо. Да, мириса на ядене Да. тук. Да, нещо на децата да дам кака. Дава кака дането на децата да 2 лева. Да колежка. Ай, стига толкова, ти цял филм ми направи. Да, малко за чаветата, аз се махам, да за чаветата. Ай, стига толкова. Добре, бе, какво, да за чавето нещо, да гладно е сега, третото на път, четвъртото се ражда. Цигулката мала. Петото. Да, гледам, колежки. Добре, айде. Айде, стига. Махам се, къде вратата? На ужасни поправки. Веста коридора. Колежката. Кама коя. Кака. Айде, чом кака.